Dog 5, Dog 5 му казват. Вътре са пръска по шеловете. Седнах да изпия едно кафенце. Кафенци. Пристанището. Пабло Ескобар. Пабло Емилио Ескобар. Dog 5. Пристанище, митница, наркотици, много пари. А ако правиш панаири, убиват те. Убиват теб. И така. Такива като мен, лигливци, не желаят да присъстват на пристанището, правят панаири. Пабло Ескобар. Пабло.